Така, днес празнуваме празника на труда. Какво означава той за вас, за българския народ? За мен това е изконен празник от целия ми професионален живот и път, който съм изминала до този момент. И мисля, че не само за мен, а за поколения българи и за поколения хора, които са отдали честен труд за развитие на своята държава, на своя регион. 1 май е неформален празник. 1 май наистина поставя разделителна линия между капитала, унищожителния капитал, експлоатиращият капитал и честния и всеотдаен човешки труд. И затова, според мен, трябва да бъде отбелязван като ден на труда, като ден на развитието, като ден на солидарността, защото всички ние, хората, които работят, сме свързани като другари по съдба, по работа, по професии, свързани сме с развитието и затова считам, че това е ден, който трябва да бъде отбелязан. И той се отбелязва в цяла Европа. Всички европейски страни отбелязват по един или друг начин, по свой механизъм, по свои традиции, отбелязват този ден. Наближават евроизборите. Как ще преканите вашия електорат да отиде до урните, да пусне бюлетината с номер 15? Аз мисля, че този 1 май на 2014 година е свързан с кампанията Евроизбори 2014 много символично, защото основното послание на Евроизбори 2014 е за нова социална Европа, за по-различна Европа, която да бъде предназначена за създаване на повече и по-добри работни места, да бъде предназначена за повече солидарност с хората, които работят, които създават, да бъде предназначена за повече социалност, повече солидарност, повече териториална и социална ангажираност на европейските институции. И за това ми се струва, че всеки, който иска развитие, който търси развитие, всеки, който работи за него, трябва да отиде на избори 2014, на 25 май до урните, за да пусне своя глас за развитието, за новата Европа, за нова България, защото България като част от Европейския съюз също има нужда от своето ново начало, от своето ново развитие. Така, като вече вряла и кипяла в тази битка за Европарламента, бихте ли си позволили някакъв съвет, ако можем да кажем така, към вашия наследник, господин Николай Тишев? Бих си позволила да му кажа, че е важно да поддържа духа на регионализма и на регионалната политика, защото усещам, че ние не сме особено силни привърженици на тази регионална политика. За мен Бургас е един изключително важен регион. Бургас е изключително важен град и смятах, че Бургас може и трябва да бъде представен на европейско ниво. Усещам, че концентрацията и централизацията, за съжаление, продължава да владее нашата политика и за това ще му пожелая да се бори за децентрализация, за регионализация и за издигане ролята на регионите, защото Европа е Европа на регионите, Европа на гражданите, не Европа на структурите и Европа на институциите.